Люпи ми тук в Шуменската гора. Седнах да си постоя. Дойдох малко нагоре на разходка и искам да ви направя кратко включване. Ох, само да се прибив. Така. Ето тук сме. Разхождам се. За сега ще ви обясня малко неща в този влог. Не знам вика какъв вайб гората ви дава, обаче аз честно да си призная, на мен гората не ми дава много хубав вайб. Нещо призрачен вайб ми дава, несигурност, страх малко, ама все пак вървя смел, вървя съм, така че явно нямам страх, смел съм. Хейтерите ще ги заколим, тук има як хаос. Значи, както видях от тия на този баир има доста хубави високи къщи, явно богаташите се имат за нещо повече от хората, които живеят по-наниско, затова и са решили да си вземат по-нависоко, с причината, че май те са нещо повече от нас. Да, за тия дети имат по-малко пари. Чантичката от дрила ми, скоро може да очаквате много дрилове. Не много дрилове от Лил Пимито. В момента съм в почивка в инстаграма ми. И взимах си малко почивка да си почина. Както знаете, вече имам отворен лейбъл, има 2 души вътре. N2K. И едно момиче, която представих. Кога ще има тракове в лейбъл канала, аз ще ви обявя. В инстаграм ще има долу линк в описанието, който да знаете за инстаграма ми. Ще има линк за моя официален инстаграм, за студиото и за лейбъла ми. И още нещо. За хората, които ще питат за инстаграма, имам линки към инстаграма ми в описанието на канала. Тук има пътека. Паднали дървета. Нека да се качим по тази пътека, да видим какво има. Имам един въпрос, който ме интересува. Чудно ми е наистина дали в България някъде има голямата стъпка Йети, защото ако има, бих събрал екип и да почна разследване такъв тип видеа за канала ми. Току-що видях нещо. Вижте там горе какво има. Там горе има нещо като къщичка. Ето тук. Нека да идем да видим. Само малко ще се качим. Ръката ми взе да умалява. Нямам статив. И просто харесвам България заради нейната красота. Като изключим факта, освен че в България замира, българите бягат в чужбина заради ниската заплата и високите цени, заради тази инфлация, която се дига. Още ще се дига даже цените. Не знам какво ще става в България, хора. Така качих се и вижте какво открих. Значи, това, което открих е такъв пост, като къщичка. Не знам кой го е правил. Горе е оградата, от него някой го е дочупил. Това сме българите, долни същества, които правят мизерия, чупят неща. И тук има трап. Надолу не знам дали се вижда. И тук е текла водата горе. Много е хубаво. Обаче не идвайте сами в гората. Дава лош вайб. Плей. Любимито. Ще успява. Абонирайте ми се за канала. Официално ще има линк в описанието за официалния канал Любими. Защото понеже... Чух звук. Защото понеже скоро няма ново развитие. Няма нови хора, които са се абонирали. Пак обмислям нещо на 10 000 абоната за музика, т.е.
Вече, както знаете, купих си щит. Изолационен щит, акустичен. Portable boot. Portable vocal boot. И дигам качеството. Дигнах качеството. И ще правим вече по-добри песни, хора. Така че имайте го в предвид. Може да ми давате съпорт вече. Ако ме подкрепяте. Аз слизам по един друг път, който не беше от тук. Слизаме от другата страна, хора. Как сме заобиколили, не знам. Ето сега ще ви покажа. Само момент. Ето. Качихме се от една страна. Или от другата. Вече изгубих посоките. Защото съм ориентиран към вас. И вижте, тук се вижда вътре къщата. И надявам се да сте разбрали това. Абонирайте се за Влог канал, защото ще има доста поредици, от които обмислям. И няма да ги издавам все още. Ще ви издам 2. Ако имате голямата стъпка в България, такава поредица ще има. И изоставени сгради и повече влогове. Извинявам се за това друсане. Сега, тук има хубави къщи. Между другото, Изабел, влогърката, е от Шумен, ама не знам къде живее в Шумен. Търсих я. И то не сторално търсих, ама нали, естествено не мога да намеря къщата. В момента часът не знам колко е. Ах, майка ти, гаддемит. 15:24. В момента е 15:24. Хора. И имам още 2 часа май на разположение. Ще ида догоре, защото горе има също още една хубава къща. И ще приключим влога някъде тук, от високия Шумен. Изток. Задния двор на Европа. Шумен бебе. Шумния град. Люпи ми да. Който не знае влогъра, който не знае певеца Миш Маш или Михаил, ще има долу линки в описанието. Ще има долу линк в описанието за неговия канал. Той е снимал песен ето на тази улица в Шумен. Песента се казва Музика за ценители или нещо този сорт. Ще има линк долу в описанието. Ако не забравя. Тук също има хубава къща. Хора, честно да ви призная, когато видя хубава къща, направо ми е слабост. Много ми е интересно как изглежда отвътре. Красиво, нали? Хубави са къщите, някой да кажа. Просто са ми слабост. Сега вървим нагоре. Между другото, тук се излиза от Шумен, там е табелата. Който, ако има нови хора, които ме гледате, здравейте. Казвам се Божидар Богомил Бойчев, Лил Пими. И се занимавам с влогове на 4 години макс. На сериозно 2-3 години, няколко месеца. Иначе с музика почнах на базик 2014 и до сега, значи сега преди 1 година реших да се занимавам сериозно, взимах си качествени неща. Ето е хубавата къща. Но ми чудно, тия богаташи дети имат хубави къщи. Изобщо как ви са сало измамници ли са? Ако някой има въпроси, ето тук ще дойдем, където ще приключим това наше видео на хубавата гледка. Понеже тук се излиза от града и аз почти излязах, защото вървя бързо. Вижте какво пише тук. Дано да не е огледално и да сте прочели. Ако не успяхте да прочетете, сложете си го на пауза. Върнете и сложете на пауза и го прочетете. Така че тук свършва Шумен. Нагоре са завоите за паметника, който не се вижда от дърветата, понеже е голяма растителност и гъстота, така ли да го нарека, не знам. Там горе е крепостта. И това ще бъде, хора, това видео. Надявам се да ви хареса. Ако е така, пръснете по един лайк. Абонирайте ми се мощно за канала. За
влогове за този канал с влогове. Абонирайте се мощно! Можем ли 1000 абоната до края на годината? Даже не до края на годината. Да речем да ги дигнем 3000 абоната до края на годината. Можем ли? Покажете ми, че можем. Вярвам във вас. В официалния ми канал Люби ми се борим за 5000 абоната или 10 000, така че мощно абониране, шерване, споделяйте с приятели, така ми помагате много да се развия. Ама много, за което ще съм ви изключително благодарен. И ще има само яки поредици от мен, яки неща и до скоро.